автоматично пълнене и запечатване за азот, спестяване на разходи за труд и подобряване на ефективността на производството. Корпусът на кутията не се върти в процеса на запечатване, което предпазва продукта и тялото на кутията. Точността на обработка е висока, а качеството на запечатване е по-добро. Оборудването е подходящо за запечатване на алуминиеви капаци и железни капаци на различни PET пластмасови кутии, хартиени кутии, ламарина и други опаковъчни продукти. Оборудването е лесно за работа и има стабилна работа. Това е идеално оборудване за опаковане за закуски, консерви,